Здравейте, братан, с Кванти, аз съм Рос и ето че събирах доста гъбки между другото и сега... Ама блин, бъде же старик. Не събрах 150 обаче, не знам защо ми даде активна мисията. Здраво, ага. О, познайте кой е тук. Не знаеш где старик там? Хреново старика дела. Его недавно клоун. Убил е откраднат от клоуните. Аз между другото още не съм намерил клоун за Ханнибал, като се уже давно. Много че знае. Знае, что у клоунов есть укрытие. Знае, что вход туда рядом с... Да, точно там където си мисли. Лудница ще бъде, обаче нямам оръжия. На хрен си. Аз тук му идвах при него да ми даря оръжие, обаче. Ну да, конечно. Спасибо, чувак. Добре. Между другото, напълно нормално е някой от вас да виждат гъбите и аз да, не, да ги пропускам в клиповете, тъй като в крайна сметка аз докато записвам е съвсем различно. Имам предвид самото ми внимание доста по-ниско, така да се каже. Аре. Така, опитвам се да се кача тука. Да, ето. Да демонстрираме невероятните физики на играта. Така, още една намерена гъбка. И сега преди да отида обаче на мисията, ще взема и тези гъбки, които са. Даже е така по път. Намерил съм 62, поне тях зачита като бройка, като вече моите помощници, които са по картата. Тук ще ми трябва задължително здраве. Нека да вземем. Вече разполагат с Калашников, така че тук е... Тук е точно човек. Така, айде яш. И мислите са идентични, които ви откриват вашите гъбите, където са всъщност. Така, къде ще е това обаче? Тук е една гъба има. Ето я, видях я. Добре, това е хамбургеровият остров явно. Ето, взехме и нея. Сега ще ги посъберем, като на всяка 10-та гъба ви дава някакъв бонус. Това не е от... Не е BM Higgs, ами си е бегач, мадафака. Така, ето тук някъде трябва да има сега една гъба. Сега само предполагам, че... А, ето я видях я. А, не, не е тя. Ето тук. Така. А те клони... А, между другото, при тези мацки ще отидем, обаче малко по-нататък. Нека си вземам бегача. Между другото, постоянно убивам бандити, защото на всеки 10 бандити ми открива по... по една гъба. Така, въпросът е как да стигнем до тази гъба. Хайде да кажем така. Да кажем така, окей, физика, физика. Окей. Няма да правя още много клипове на Mushroom-ия, тъй като да продължим към останалите модове. Мисля, че ще бъдат също интересни някои от тях. Така, обърка къщата моя. Случайно да е тука? Не? Не! Между другото... Е, този пистолет един път само е нужда да ги оцелите и ги убивате. Ето още една гъбка се открия. Тук някъде трябва да е. А, е тук някъде отзад, че иначе. Е тук, в ръвчето. Тяхното скривалище е... Ето го е! Вау! Сега отиваме в така едни красиви кафеви канали, може би. Сега ще видим. О, не! Ма... Така...
Това обаче няма да бъде лесно изобщо даже. Трябва да внимавам. Ето, пиштак, ако го имах целия. Смисъл с всичките патрони ще е супер, ама... Оф, така не е оферта някак си. Ето, от първия път умират изолите. Така, нека се приберем. О, тук няма да има обаче... Това ще е трудна мисия, бе, човек. Така. Аре, аре, давай. Между другото, аз се чуя дали от тези колони... Не, няма да ми даде. Майко хора, няма да ми даде здраве. Те удри се. Майко... Аре бе! Майко! Така, трябва да намерим ключ. Така. Ключ, ключ, ключ. Супер, супер. Просто откъде ще го намерим този ключ. Дали трябва да падне от клоун или просто ще го има някъде. Да се надявам, поне сме ги избили всичките. Обаче ето и на мъртвите клоуни не ми дава. Абе май, жив ли трябва да му го докарам на Ханибал? Аз така не разбрах. Аре. Ти ключ имаш ли? Нямаш ключ. Така, добре, да отидем тука. Мале... А, я? Оп, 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 оп. Така. Трябва да изключа алармата. Откъде идва? Къде е алармата по-скоро? Алармичке! Не, това може ли? Не? Някъде горе, горе може би? Ноп! Откъде си изкуша това чудо е? Мале, как ме стресна. Умри, мразь! О, е, ето! Намерих клоун най-сета за Ханибал. Супер! Боже, така случайно го срещах на улицата те. Или са такива взривяващи се, които не могат да вършат работа, или такива, които са с кола. Което много е трудно да ги убиете. И ето, че намерих един и го причукахме яко. Айде, Ханибал. Майко. О, трима помощници. Айде да ги спукаме тези сега. Бум, бум, бум. Скоро под ножа, брат. Така, взимаме всичко и отивам отново на оная мисия. Де, по принцип може да се отключа. Предполагам, че от тук ще е алармата всъщност. Я да видим. Дали правилно мисля. Да. Така. Какво? Защо?
Явно трябва... А, мре. Добре, обяснявам си го, все едно трябва да съм много бърз. Ето е така. А, стига е! Е, как е? Ко да правя? Я, едно, две, три, четири, пет. А, не се активира. Ай, стига е! Майко, а ти ли пускаш алармата постоянно, бе, мухлио? А, боже, вижте какво, какво нещо. Така, добре, ай надясно. Опа, ще да го бия. Така, търси нашия човек. Ай, ще ги освобождаваме, само да не тронат. Ай, бегай от така. Бегай. Така, тук няма никой. Можеш, чувак, открой дверку, пожалуйста. О, пожалуйста, мода. Окей, това е затвора на комната. Много се радвам, че успях да помогна на Ханибал. Така ли? Е, въпусти меня, чувак. Я той чувак. Ето го нашия човек, бе. Я дълго не оставим. Пойдем, братела, клоуна, не обижай. Айде, махайте се всички, освободих ги. Така, сега предполагам, че трябва да го следваме само. Така, може да ги заключа. Окей. Окей, готина ми се. Малко трудничка де в началото, докато разбера какво ще трябва да се прави. Ну вот и все. Спасибо еще тебе, гангстер. Мне пора. Увидимся у меня в пещере. Да, и все пак ще трябва да събера 500... О, не, той ми... Той... Ще ми трябва все пак 100. Няма да стане така. Пускам оръжията. Ето сега, значи когато влезете тук в пещерата, където по принцип трябва да ви чака той стария човек, ницкате тап, ницкате едно и ето че си взимате... Каквото си искате. И мисля, че сега взех правилния пиштак. Сега ще видите... О, не, не, не е правилния пиштак това. Сега ще видите за кой пиштак ви говоря. Ай, за Desert Eagle сякаш. Иди, гангстер. Варуй, убивай. Да, Desert Eagle естествено. Значи с Desert Eagle, където и да ги оцелите, умират. Е, сега ще видите. О, хора, знаете ли какво? Знаете ли какво ще правим? Така, е тук има един сейф. Тук, това го пробвах веднъж, обаче нещо не стана. Сега ще се опитам пак да го отворя и дано моите хора да ми помогнат тук. Вече имам страхотно оръжие, да гледа всяко става тук. Какво ли ще има в този сейф? Дали ще има гъбки? Така, предишния път ми убиха, защото нямах оръжие, аз въобще не го очаквах всичко това, което се случи. И нека да видим сега, да видим какво има вътре. Абе, трябва ван сейф, трябва много гъби, ар молеце. 10 pieces of mushroom, майко! Така... Между другото, ето тук, айде това ще е последното нещо, което ще направя, но в момента съм в някакъв боен клуб на гъбите. И нека да ви прощаме. Това ще е последното нещо за днес, тъй като доста поиграх, за да ги събирам тези гъбички, обаче защо не мога ги... Охо! Дай, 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 бой! Полицай срещу клоуни. Уу!
О, ес бе, човек! Дай, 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 дай! Я? Това не е ли Томи Версети? От GTA Vice City? А между другото, тук може имах някаква активност. Айде, припиха клоуните, човек. Браво! Уникални сте. Томи! Пляс, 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 браво! Пак ти зали. Аз мога да фаза. Окей, okay, добре, няма, че не... приключваме... Я? Ради вашего удовольствия, сейчас на арене пробьется... А, тези бият различни... Сега с някакви дядовци ще се бият клоуни, дай ще изгледаме това. И това ще е последното нещо за този клип, надявам се да ви харесал просто... Гати, лудницата, често ви кам, тая игра е просто супер болната. Мари, почвайте! Явим се, дядките дали ще издържат? Мале, мале, музика под брадичката, масово, масово. Айде, този път колонти успяха да победят. Окей, добре, много готи мод определяло, ще видим следващия път. 6 часа по-късно. Аз съм на файната си човек. О, скелетите, може би за това говоря.